Животът твори чудеса. Един обикновен ден може да се превърне в съдбовен. Нужен е само един ден, един единствен ден, за да видите как мечтата ви ще промени хода на живота ви. Вие проектирате сцената, а Вселената я доставя. Във всеки миг разполагате с безкрайни възможности. Вие сте чудото на Вселената. Слушайте се във вътрешния си глас. Действайте според инстинкта си и ще видите как Вселената заговорничи, за да ви отведе там, където е вашето място.